почитаеми и уважаеми гости, скъпи съграждани, мили деца и внуци! Родихме се созополчани и пораснахме без да изучим детайлно историята на тази земя, на хората, родени тук, на нашите деди, сякаш душите ни беше посято семето на безразличието. Откъснахме се от корените, посяти хилядолетия преди нас. За щастие, сме родени в един космополитен град, посещаван денонощно от моряци, корабособственици, учители, поети, философи, политици, търговци. Тези хора, привлечени от природната красота и прекрасното местоположение на града, удостоверяват, че всичко и всички участваме в духовно, културно и просветно созополско пиршество. За щастие, имаме това наследство и гордостта, че с него сме вдъхновили живота по тези географски ширини. На висок глас, с малките си възможности, поискахме да достигнем дълбоко в душите на тези от нас, които искат да се събудят, които искат да си спомнят кои са, кои сме, за да се опрат на своите ценности, да защитят миналото и настоящето като отправна точка към бъдещето, нашето, на децата и внуците ни. Искам да ви предложа една отправна точка – Благослов, стара созополска къща, Опо Писти, Еки Агапи, Опо Агапи, Еки Ирини, Опо Ирини, Еки Евлогия, Опо Евлогия, Еки Отеош, Опо Отеош, Уземия Анаги. Където има вяра, там има обич. Където има обич, там има мир. Където има мир, има благослов. А където има благослов, там е Господ. Където е Господ, никаква нужда няма. Скъпи съграждани, гости, деца, отправям послание. Да се върнем към своите корени и в това красиво и прекрасно връщане да преоткрием Созопол в себе си, да си припомним колко успешни сме били и можем да бъдем. Нека това послание стигне до всеки роден Созопол, да му припомни, че е роден в велик град. Да научим децата и внуците си как се обича родния град и какво съдържа посланието гор созополчани. А ние, Сдружението за българо-гръцко приятелство, ви представихме една кратка ретроспекция на това понятие гор созополчани с мотото «Всички пътища водят до Созопол, затова е чест да се родиш тук». Да бъдем горди и благословени. С особено вълнение искам сърдечно да благодаря за честта нашият спектакъл-концерт да уважат почитаемите ни и скъпи гости господин Вълчо Чулаков, областен управител на област Бургас. Общински съветници от град Созопол, извинете ме, ако някога не видя, нашите приятели от българо-гръцките дружества в Несебър, Поморие, Бургас, Атопо и техни високо просвещенства служители на българската и гръцката православни църкви. Продължаваме
започваме с концерта на оркестъра и хора на Българо-гръцкото дружество. Στο ποτήρι σου κι όλο τραγουδάω,
γαντήρισου. Δίχως την καρδούλα σου, καρδούλα μου, μες τα κύματα, μες τη θάλασσα, τόσα χρόνια θάλασσα. Δίχως την αγάπη σου, αγάπη μου, πως πικράθηκα, πως κουράστηκα, να γυρίσω βιαστικά. Βγάλε το γλαστράκι στο μπαλκόνι σου, ήρθα και δεν θα σε τώρα μόνη σου. Δίχως την καρδούλα σου, καρδούλα μου, μες τα κύματα, μες τη θάλασσα, πόσα χρόνια θάλασσα. Την αγάπη σου, αγάπη μου, πως πικράθηκα, πως κουράστηκα, να γυρίσω βιαστικά. Σκεφτεί.
ξεχάσω τι να θυμηθώ, τι να ξεχάσω πόσα πέρασα. Φέρτε μου νερό να σε διψάσω και μια πέτρα για να ξαποστάσω, τι να θυμηθώ, τι να ξεχάσω πόσα πέρασα. Gremissimo.